on a one way. Now we're both crying now. Every brick we stacked, falling down in a place I love. Приемате ли за свой законен съпруг Денислав Вънчев Пенчев? С цялото ми гърло! Да! А вие, Денислав Вънчев Пенчев, приемате ли за своя законна съпруга Венета Валентинова Найденова? Да! Свидетелите, уверявате ли ни, че тези двама млади днес са тук по свое собствено желание, водени единствено и само от любовта си един към друг? Надявам се те да бъдат най-щастливите хора, които сме виждали сега. Вашето взаимно съгласие и въз основа на предоставените документи е съставен акт за граждански брак. Моля младоженците и кумовете да го подпишете. На второ място. От името на кмета на община Чирпан, съгласно закона и обичая, обявявам гражданския брак между Денислав Мънчев Пенчев и Венета Валентинова Найденова Пенчева за сключен. Обичайте се, обичайте се, но не превръщайте любовта в окови. Нека за вас тя бъде като морето, което всяка сутрин нежно ще целува бреговете на вашите души. Казвайте си всеки ден обичам те и благодарете за мига, в който съдбата ви събра. А сега сватбените халки ще бъдат поднесени от четириногия приятел на младоженците. Малко.
младоженци. Вече сте законни съпруг и съпруга. Bleeding it out through the heart, dying somewhere we will start. What you say to make me laugh is a time and place I can't get back in an hourglass. I cannot turn upside down. Flashes of lightning paint the sky. Ето ги тях, прекрасни, млади, диви, щастливи. Вече сме Ковенека и Денислав Пенчеви. Thank you.
извед, мале да видиш, какви ти и гости дохождат. Мило и свидни, твоето чедо, своите изгора, при теб е довело. С усмивка ги мале посрещни, с цветя пътя им пораси. Пристъпват плахо, рамо до рамо, във вярност се врекли и в любов обрекли. От майчината топла погача, призори с обич замесена, за здраве и берекет наречена. От един залък и мале разчупи, и с хляб, и сол ги нахрани. Мечтите си заедно да осъществят радост и щастие да споделят. Незгодите, незгодите да ги спутят, заповядайте. Може ли да кажа така? Солена е питата. Солена е живота. Но красиве, когато сте двама. Ние тръбваме сега с вас и ще завършим най-прекрасния живот за вас. Браво! Благодаря за тези красиви думи. Това е за добре дошла. Заповядайте да посладим душите, устите и сърцата на младоженците. По една сладка хапка и от тъщата. Хайдето остане. Яш! Яш! Живота може да не е сладък, но взете е сладък като мек, да знаете. О, яс! Нали? О, яс! Яс! Понеже виждам, че кумовете нямат търпение да се присъединят към младоженците, ще ви поканя, заповядайте до вашите младоженци. Кум до младоженка и кума до младоженец, както сте отели до сега, през целият този красив сватен ден. И така. Имам едно предизвикателство към двете майки, заповядайте. Тук на питката има по един залък за кумовете. Единият е за кума, другият е за кумата. Вие ще прецените с какъв залък да бъде залъка за кума и залъка за кумата. И двете майки избраха сладкия залък. Аплодисменти за това мъдро решение. Доверявайте се на вашето решение. Доволни кумове, хубава сватба. Знаят вашите майки. С вино си децата и кумовете почерпете и от сърце им наречете здраве, радост и късмет. И от тук само нагоре, нагоре и напред на татковците. Двете еднакви чашки на единия татко и двете чашки на другия татко за кумове и за младоженци, за да направят една хубава сватбена на здравица, заповядайте. Благодарим ви. Чашите с вино високо вдигнете на здравите песни. Скумовете! Чашите се пият до дъно. Кума нямаше търпение да изпие виното. Сега обаче младоженците първо трябва да счупят чашите, за да видим какво ще затворят. Аплодисменти за булката, която буквално натруши чашата. Поверието гласи, колкото счупени парченца, толкова в дома детски дъщенца. Счупихте и четирите чаши. Тук имаме и цялко полиобор с резервите, дами и господа. Така че положението ще е многодетно семейство. Куме, очевидно беше много жаден. Видяхме първи си с кивиното. Зажаднял се в днешния горещ ден. Какъв беше вкуса му обаче? Вкуса му беше горчиво! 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 Нашия куме, специалист очевидно в винарните истории, нали куме? Уважаеми дами и господа, моля вашите силни и бурни аплодисменти, защото с тях ще изпратим нашите младоженци и техните кумове до страхотно красената им сватбена маса. Семейство Пенчеви, заповядайте! Уважаеми гости, заповядайте и вие, настанете се удобно на вашите места и нека е прекрасна и незабравима тази сватбена вечер. Заповядайте! Няма да спро,
Скъпи гости, смело тръгнахме по пътеката на традициите, живеем в страна на вековни традиции и култура и продължаваме напред. Двете майки ще съберат сватбеното платно и това ще бъде първи сватбен подарък от свекърва към снаха. Заповядайте! Изключително грижливо. Благодаря ви, дами. Заповядайте. Добре дошла, Вени, в семейството на твоя съпруг. Както видяхме, чухме всички, наистина си добре дошла. Много внуци се пожелават вашите родители да знаете. Чашките го показаха, така че времето също ще го покаже. Имало едно време. Така започва всяка приказка, нали? Тя и той, приятели от студентските години. Времето минава, приятелството остава, споделят радости и неволи, с него тя, с нея той. Без да предполагат, че съдбата просто ги е подготвила един за друг. Едно недоразумение или умишлено изпитание, това ще остане загадка, прави така, че тя и той, освен приятели, стават и съквартиранти. Бурни студентски преживявания и емоции слагат началото на тяхната любов. Стрелите на Купидон се забиват в двете сърца и тя, Венета, и той, Денислав, се поглеждат с други очи. Истинското приятелство се трансформира в истинска любов. Не можейки да се отделят един от друг, те споделят емоции, вълнения и чувства. Лавина от щастие, отдаденост и прекрасни преживявания. И точно тогава той, Денислав, решава да помоли нея, Венета, да стане негова съпруга. Прекрасна природа, птички, рекичка, любимо питие, лек дъждец, кучето с тях и пръстена в джоба. Но притеснението се казва думата, сковава действията и пръстена остава в джоба. За кратко. Не след дълго, романтиката на морето се оказва по-силна и там вече смело и категорично Денислав избухва. Любимата морско-горска среда успява да му вдъхне сила и кураж и когато Венета влиза за малко да вземе нещо от бунгалото, излизайки, вижда него забил коляно, за да й предложи сърцето си, пръстена и топлината на семейното огнище. Казвайки да, тя дава категоричното си съгласие да вървят един до друг заедно по пътя към щастието и хармонията. Дългогодишната връзка на Венета и Денислав следва своя логичен ход. Придобива своята истинска яркост и значимост точно в този ден и точно в този час, в който ще поканя тук на дансинга пред всички вас, нашите младоженци, където те ще изтанцуват своя първи сватбен танц, вече като семейство. Пенчеви! Млади, красиви, щастливи, от тук нататък и завинаги семейство Пенчеви! Една прекрасна штура, луда любов, която заслужава в този момент да ги подкрепим всички, да станем на крака, с много шум да вникнем за семейство Пенчеви и да им пожелаем цялото щастие на света! Много шум за семейство Пенчеви! Here we go!
Лени, Дени, вие сте едни истински щастливци, защото освен вашата прекрасна любов, на която всички ние сме свидетели, имате до вас и уникални приятели в лицето на вашите кумове, за които ще звучи следващия поздрав за вас и за вашите половинки, за семейство Пенчеви, за вашето приятелство. Заповядайте! Всички на тяхното кумско хоро, смело, уважаеми дами и господа, хорото на кумовете ви чака. Ето, че е време да поканем и Кумата да поведе хорото. Кумата, заповядай, това е ред.